чест отново да ви приветствам с добре дошли в нашата чудна, прекрасна, вълшебна стая на приказките. Точно така, стая на приказките. Ви обичате ли приказки? Да. Добре. Сега така ни ще провери това. Искам да ви попитам, имате ли си любима приказка? Да. Ето така, дигане на ръчички, да ви да дигане, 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 дигане. Е, аз сега да чуем, ето това момченце, първо какво трябваше да направя, защото едно вълшебство да му отключа устата, защото преди малко да ви да не знаят, но аз ви ги заключих. Сега хоп, отключваме, хайде сега кажи. Бърканица в приказките. Бърканица в приказките, добре, ти е любимата. Айде да видим сега тази красавица. Браво, много хубава. Хайде, кажете. Подарък в чизми. Обаче, сега искам да ви попитам дали имате любими приказни герои. Я да видим кой е любимия приказен герой на те. Мах, ми че любимия приказен герой. Добре, айде я да чуем на те, кой е любимия приказен герой. Кой? Добре. Айде я да видим сега. Червената шапчица, ти си с червена рокличка, точно като червената шапчица. Днес съм си подготвила да ви прочета една приказка, която е от друга народност, не е българска. Аз така, както съм облечена, приличам ли ви, че съм от някоя друга народност, не е българска? Да. Я да видим, я да видим, я кажа ти. От Индия, приличам ли ви малко на индик? Добре, и тези приказки, които ще ви прочета, са индийски приказки. Приказката се казва как слънцето, луната и вятъра отишли на обяд. Веднъж слънцето, луната и вятъра отишли на обяд от чичо си Гръм и леля си Мълни, а майка им звездата, най-далечната от всички звезди на небето, си останала вкъщи. Първо искам да ви попитам, кои са главните герои в нея. Ай, кажи ти един главен герой, кажи. Добре, Слънцето, ти кажи втория. Луната, доколи сте за изненад? Да. Сега ще поканя тук при нас да дойде една кака, кака Лара, която ще ни изпее една песничка, а ние на песничката ще тръгнем с един вълшебен влак. Всички музика! Ако се чудите, ще ви кажа какво търсеха бате Иван и как Ани. Търсеха нашата крава, много рошава крава и дебела крава. Нали, Натке? Да, да, рошава и дебела крава, като прасенце. Сега, деца, ще ви разкажем историята за рошавата крава Шаки. Слушайте! Здравейте! Не знам кои сте вие и не ме
интересувам. Но аз съм Шаки. Красива съм, нали? Ей, ти спомни си! Ти си слон, грозник такъв. Ей, не е със лошо де. Аз попитах, понеже не съм виждал такова. Ти си маймунка. Щапът маймунка. Ами, имаш грива. Много смешно. Маймуните нямат гриви. Иди на училище и се образовай. Вместо да кръстосваш горите и да се правиш неинтересен. Аз мога да ти помогна. Ох, ти ми пък откъде се взе? Ами видяхте, че плачеш. Изгуби ли се? Ами, май да. Ние помагаме на изгубени. Какво си ти? Крава съм. Помагаме на изгубени крави. Ама що си рошава? Защото съм уникална. Защото имам стил. Фръц, фръц. И знам как трябва да изглежда една крава.